Сега дошъл тук на обекта и сега ще видя как истински майстор работи шпакловка и боядисване. Ние правихме тук много процедура, който направо, ако се почна да обяснявам, нямам дума. Нали? Най-важното е накрая да се получи ефект. Това е най-хубаво. Сега ще видя мале. Тук е стъкло, гледайте. Направо, какво е тази работа? Гледайте тавана, направо няма дума, като нищо, няма никакви... Вие трябва да дойдете тук, за да видите какво аз гледам сега от момента. Гледай какво става тук. Направо уникална работа. С шпакловка и боядисване. Тук се случил и мрежа, защото тук е панел, сграда и трябва да не спука, нали, да издържи поне 50 години, нали, шпакловка трябва да се прави как ние го правим. Нали? Не всички се позволява да работи по начин, който ние работиме. Така че това е положението, гледайте. Гледай тук, хубаво. И най-накрая, разбира се, клиент е много доволен. Това е целта накрая. Това е от нас.